Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Картикфон, играта, в която всеки от нас дава тема и след това рисуваме и става пълна каша. Преди да започнем, ако желаете още на нея, щупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка, и ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега ви пожелавам приятно гледане. Ало, моля да те, Василе, пускай. Чакай, Фоксът да затвори, да! Да. О, Майнкрафт. Така, знаем ли какво ще рисувам? Аз не знам. Да. Че аз замисля? Значи... А, за това си измислих две думи. Рисуваме Фокса. А? Добре. Абе, до сега бягах, не знам как ще рисува Фокса. Не бе, бавам се. Леле, ако някой е написал пак цяло изречение... Без изречения, може ли поедат ли... Моето е само едно само. Да е, не да е... Какво да е Фокса през... Фокса пие бира на плажа, докато го залива вълна. Моля ви. Ще напиша тишковите червена тиктовичка. Не, монстър е, даде доста добра идея, написа го. Не! На Фокса му даде Фокса, нали? Да ми горе до! Близко е до мен. Не, аз това как да... Е, добре. Значи аз ще нарисувам това, което мога да нарисувам, не това, което сте написали, така че съжалявам предварително. So, да, специалността ми, ама... А, уау, Фокс, браво! Ти си примерен ученик! Знаеш какво учиш? Може аз да ги науча на това. Да гърмиш? Може би, не знам. Фокс, с теб не се ли бяхме разбрали преди една година да взривиш един самолет? А монстъра не говори за нашите планове. Аз ще ги издам ти, като не ги върши. Не знам дали гледахте, но в Дупница вчера някакъв психично болен е откраднал кола с деца вътре. Хора, не идвайте на почивка в Дупница и си заключвайте колите. Не мисля, че някой е тръгнал да идва на почивка в Дупница. Аз съм виждал такива хора, къде си идвали. Да. Не се бал. Значи нещо по сапарева баня на там. Оп. Как да го направя това, бе? А вие сте луди, наистина имате проблем. Вие не сте нормални. Наистина. Майко мило. Леле. Добре. Знаете ли какво ще се опитам да направя? По-добре да раздам. Да, по принцип. Олеле. Да, добре. Това ще се сетите какво е. Някой се обади. Така. Брат. Аз не знам това как да го нарисувам. Ви луди ли? Аз правя летящи катерици. Не, бавам се. Така казвам. Я да видим. Не мога. Е, не, какво сте нарисували? Добре, това са... Погледайте, трябва да е това. И аз това се чудя какво е. Доста драсканици ли има? Бе, не разбирам. Чай са, айде ще го направя по-интересно. Не, ти видя моето, не, сигурно. Не, ужас. Не, това, но не знам, ще бъде забавно. Аз нямам идея какво точно сте избрали най-еднократната тема. Така... То тук са три раоти, трябва да рисувам, братче. Някой път, буквално ми казахме да знам какво една дума и вие давате. Между другото, това как се прави това? Поне сте ми дали лесна тема. Както си се прави. Ако ти не можеш да го направиш, лошо за теб. Да, наистина, чули го. Звучи ми като твой проблем. Така. Аз сега правя нещо доста яко. Само, че въпросът е дали ще стигна да го направя цялото. Гледайте сега. По принцип, винаги има начин за скълъпване на нещата. И този начин е следният. Ето така. Така. Тук малко ще потече. Ето така е потекло. Тече ли, Василе? Тече. Внимавай с течението. Оп, абе май ще стане доста готино. Сега това ще бъде червено. Не, това трябваше да е червено. Това ще бъде зелено. Не питайте на какви наркотици съм. Няма да ви кажа. На си ужас. На нарушение. Баба ти. Това ще бъде кафяво. Оле, не, това не трябва да е кафяво. Кремавко. И това кремавко.
Добре. Малко кафяви точки. Абе, то става супер. Като са шарка. И това течното ще бъде жълто. Винч. Така. Айде, готов съм. Да, малко, малко е време. Увеличете го това нещо. Кой беше тоя? Ето така ще напиша. На това ми прилича, не знам. Някой друг човек в нета. Как ще кажеш, че това животно е? Животно? Оле, аз знам Ангел какво познава. What the fuck? Не, Ангеле, това ти си го написал? Не. Нали още? Ангеле, ти ли написа 4 думи? Не. Брат, вие сте написали на 3 места по 5 рисунки. Една... What the fuck? Как и сега трябва да си избирам това? Кое да рисувам ли, или? Ами, не знам, аз мисля, че хората са просто next level. И аз не знам какво обаче е next level. На мен ми дадаха няколко неща, деца нямам идея какви са. А. Супер, цене. Я сега как да го направя това, човек? Аз нямам идея как да направя моето. Добре, чай, намерих начин по който да направя. Абе, Фокс! Да, да, кажи ми. Какво? Какво? Кажи ми. Много да прави прилича на прасе, но няма значение. Няма да го кажа, няма да го Оле. Кажа. Ще прозвучи кажи, твърде кажи, грубо. Слушам те. Кажи си проблема. Няма Давай. Да го кажа. Слушам. Няма да го кажа. Вече го спомена. Спомена го, няма как да се измъкнеш просто. Ще го натяквам. Ох, ще видиш после. What the fuck? Какво означава това? Е, сега ще видиш. Ще бъде не... Оле, не, това прилича на всичко, освен на това, което трябва прилича. Мале! О, не, управите се, който трябва да се чуди, кое е това, пожелавам му късмет. И чай, така, оп, ето така. А! И за моето... Ама чакай, това Ангел го е такова! Е, не, аз осъзнах какво имаш пред. Е, не, Ангеле, ти си най-еднокракия човек, който познавам, наистина. Еднокрак? Да. What the fuck, що за обида е това? Бъди по-оригинален, например. Добре. Ами, аз май съм готов, това ще го направя синьо. Тука сега ами, правим ето така. Аз моето си го нарисувах май. Така, оп. Да, всичко от себе си. Добре. Чай, ще го това са колчетата. Не бе, какво направи бе? Ами, аз съм готов. Оправите се. Е, как рисуваш? Еми, аз съжалявам. О, добре, това стана доста яко. Оле, лицето ми... Е, така ще го става. Еми, лицето ми... горе-долу! Е, да. Не успеха, масета. Ангеле, да сега, Ангеле! Какво сте направили с моята C4 бомба? О, между... Разбира се, дошла е пристинската C4 бомба! Не беше толкова зле! Не беше толкова зле! Е, какво? Да, да, си мислиш, че е касов апарат, ама... Ето, виж бомбата от тази! Касов апарат, брат! Съжалявам, аз съм виновен, тотално го съсипам. Е, най-се. Да, най-се, ама как изглеждат. Кибрид? What the fuck? Абе, брат, виж! Къде да знам кой това бе, погледни го, как да на пръв поглед да го разбера? И аз не би го разбрал. Аз не съм виждал от такива цветни кибрити. Да написа, че чит по... Не знам, искам... Храна. Храна. А, от тук ли стига до фастфуд? Да. Да. Еми, иначе аз се опитах да го направя... What the fuck, ти си направил... Как е храна? Клона от Макдоналдс. Защо са червено, зелено, жълто? Не знам. Да, нали? Брат, той е на наркотици! Ама не бързо хранене, се пише само фуд. Да. Добре. Ето го моят прекрасен, мале как ми се прияде бургер. Да. Бургерът ти прилича на смазан дюнер, нали, не че нещо. Чето, ако бях направил всекъв дълзи? Не, някой е написал Макдон, а не. Чекам да го фена. Оре. Макдоналдс не беше зле. Трицера! Не. Искам да видите Ангел, кой е написал! Искам да видите Ангел, кой е познал. А не, това ти не си го написал. А не, ето я думата къде търсех бе, носорог. Искам да видиш Ангел, кое е написал. Изчакай. Аз написах друго, търсех бе, носорог. Носорог.
Аха. Не прилича на нищо от рисунка, нали? Еми виж, вместо най-вече проблем. Ако го беше направил розов, можеш... Искам да ти кажа, осъзнах какво искаш, какво си искал да напишеш в момента, в който тръгнах да му правя рога и осъзнах на какво прилича. Нищо, поне хубав като там. Леле, Фокс ще те убия за това. Аз си направих Спайдермен. Не, не. Е, гад, аз нямах време да го боядисам, защото не се усетих, че ще трябва да го правя червен. Маската на Спайдермен. И просто нямах време да ги нацъкам всичките. Да, малко му се обелила така боята. Да, обелена маска. Спайдермен. Буквално е направил същата маска като мен. Трябваше му следите поне едни очила да прилича на монстра. Ангеле, той е на байпас ли, на кое нещо на системи ли е? Приливат кръв или какво? Не, просто си да кажа какво беше логото. Брат, той е с изваден бял дроп пича. И вътре някакво езеро. Пики Блендърс, не. Как го нарисувам? Обясни ми. Трябва да, защо измисляте така? Да, ето, какво ти пишеш? Виж, аз какво направих. Фокса го е направил добре, прилично. Познах го. Дали? Одобрявам. Виж го. Добре, добре. Ама аз не съм гледал сериала, не знам, че е такова. Аз се съм, ама. Честно, аз не мислих, че е много добре. Не гледайте, не гледайте. Какво е това? Не гледам ТикТок. Ей, не знаех какво да рисувам и мизи. Брат, това е плоска земя, плоскоземец! Това са земя, честно. Еми виж, така ги рисуват плоските земи. Фокс се срещава. Не сме го докарали, може би докарали. Да, аз това го видях и си викам, what the fuck. Ей, не се стих, логото се да направим. Е, ето е какво. Добре. Никой не я да направи пик батъл. Ето бе! Ангеле, защо си ми направил по-малко тая на Фокса? Ай, аз стремях меча да му е по-малко на него. Просто Ангел показва арабската сила. Малко се бием с пухчета, или по-скоро играем такова. Нещо такова. Някакви танци. Балетни танци. Това са хилки за пинг-понг. Да. Върно. Чакай, що не съм мисля дума? Така, мислете дума. Ох, аз съм съвзих. А, да мислим ли? Чакай, аз съм добър твой. Чакай, аз ще си режа ногтите. Дайте 30 секунди почивка. Толко ли е сложно? Преиграме главата тук. Фокс, буквално, моля те само спри да пишеш. Някой се е покатерил на дърво и е паднал. И монстра го е намерил и не може да намери телефона, защото е сляп и да викне 112. What the fuck? Няма нужда толкова да ви го пусти, моля. Ама аз се сетих, аз се сетих! Да, чай да ми прошепнат звездите. Айде бе! Еми, Фокс... Добре, прошепнаха ми, прошепнаха ми. Прошепнаха. О, не, какво ще напиша аз? Някой ще ме хейти много. Внимавай колко е дълго. Пишеш мене, обещавам ти, няма да се нарисувам. Без нас, ако обичате. Ще ви застрелям. Мазна. Това е нечестно, как се рисува. И ти ли почта мазна? Аз отдавам се лоша. Как да издържа на такъв аутизъм? Това мисля, че ми е първата и единствена хубава рисунка. Аз не уважих. Ей, колко съм добър. Не перфектно. Това, който го е направил, пасти да яде, пасти да яде. Обичам паста. Ще го напиша, защото не му рисун. Така. Добре, мога ли да питам защо? Какво защо? Ще видиш. Не е хубаво се пита. Фоксе! Какво искаш от мене? Ще те застрелям. Аз ще застрелям теб. Не, дай така сложа. Оле, който е написал това нещо, моля... да не пише повече нищо. И аз. Как да го нарисувам, аз съм до никъде. Еми готово. Успех. Оле. А, чакайте малко. Моето не става за нищо. Ти помогнете е трагично. Оу, уоу, уоу. Казах ли нещо? Така... Не, аз казах нещо.
А. Успех някой да го познае. Така. Който го направи добро. Никакъв шанс да го познае. Не! Еми, Гуля, не види, казах нещо. Който виждал Келн е по-голямото нещо, трябва да го познае, какво е. Имам два въпроса. Колко човека сте написали монстър? Дори не съм аз. Дори не съм аз, само да кажа. Защо въобще си празня душата да говоря? Монстър, ти ли си го написал това? Не. Да, ти си го написал. Не. Сигурен съм. Так. Брат, ще ви застрелям, ще ви застрелям. И сами да виждаме най-съща простотия за 20 път. Всеки път, всеки клип го правим това. Една и съща дума всеки път, човек. Как го правите, не знам. Яс. Значи, монстъра, според мен, трябва да им купим, не знам, речници за обогатяване на... Всичко. На всичко. Тил ви е проблема с моя речник, бе? Не знам. Той си е много хубав. Имаш речник? Не, нямам. Аз мисля, че... Знаеш какъв му е речника? Чакай малко. 300. Тук съм съгласен с Ангел. Ей, мой стана брутално. Чай да видя какво има в C4 тук като състав. What the fuck? Да знам, барут. Ей, такива са му нещата в речника. Моето е брутално. Аз между другото, моето от това как някой е тролил с това, което е написал, ще направя много хубаво нещо. Няма как някой мен да ли ще ме направиш, Фокс? Не, млъкни. Трас, млъкни, трас, сръдоча, казвам ти. Така. Така. Оп. Монстра, ти си всичко, освен това, което каза. Аре, бе. Само да не го объркате. Аре, бе. Бам. Бам, бам. Тега бамка, да не те бамна. Чакай, че се сръдочам. Така... Аз тук ще направя едно интересно нещо. Това ми е най-добрата рисунка до сега. Оле, не, аз не му повярвам. Да. Ако не ми яме хареса... Проблем. Не бе, чакай. Оп. Моето е много добро, само да кажа. Оле, какъв ми е била грешката, леле. Леле, бързо прави го. Така. Добре, аз подсказах колкото мога. С какво бе, пич? Ще видиш, не знам какво ще тук да напиша. Направих най-дебелото възможно. Добре. Който го е нарисувал, това е вола. Супер, бе. Какво да фак трябва да е това? Какво е това? Аз на жени ли играя? Всъщност, кой е той? Брат, каква е тая рисунка? Изглежда окей, ама готина е, ама... Ама... значи? Коя? На някой пак чеква в дето. Ангеле, какво сърчваш? Сега да разбере пак как се пише хипопотам с еднорог. Е, брат, ама ако се лигавите, няма да... Василий, разбрави защо говориш за жени. What the fuck? Разбрах точно защо говориш за жени. Аааа! Аз си го отворя, че не знам как изглежда. Ама не, вие троите, топ. Споко, пиши там. Какво да пиша, брат? Ще пишем. Ще пишем, естествено. Ще има глоба споко. Да, ще има глоба за вас. Значи, официално в коментарите търся си хора, които знаят какво се случва и да играят играта. Да, и ти не си повярвам. Сменям целия състав от хора. Сменя отбора. Утре ще ни вика пък. Това малко да съм свободен. А, вау! Между другото, рисувам го много добре. Аз не ти вярвам. Кариерата си на художник. Рисувател. Аз съм най-добрият рисувател тук. Ами... Какво е това рисувател? Това за първи път го виждам. Вие наред ли сте, бе? Вие наред ли сте? Всъщност, вие наред ли сте? Да фък? Не, вие наред ли сте? Това прича на толкова... Аз съм много добре. Ти как си? Аз съм супер, между другото. Ти как си? Много добре. А, буквално трябва ми да дадете награда, чуйте ли? Аз си чакам си наградата за най-добър рисувател. Само казвам. Чакам си наградата за най-добър рисувател. Ох, мой тюна какво прилича! Вай. Какви са тия иероглифи, бе? Да не дай господ вас. Някой дете го види, той се изплаше. Мате,
Моето, няма да се лъжим, много е секси, ама... Време е да ги разделяме, бат. Не, няма ги разделя, аз не мога ги разделя. GG. Какво ще разделя за пич? Ако някой дете го види, той ще се изплаши, никога повече няма да погледне интернет. Да! Не чаква толкова ли, бе? Брат. Не трябваш да идва да рисувам. Това изглежда... Оморачаващо зле. Нищо, нищо. Ей, успях на време да го направя. Ей, сега като рима от страта да е красиво. О, не. И как? Аз се отчаивам и ще си прережа вените. Днес аз съм нарисал най-хуй. Абе, аз бях последен, за какво се старах, бе? Моля ви се, кажете ми, че това е стигнало до края. Някой го нарисува много добре, между другото. Мисля, че беше монстра. Прете всички, моля ви да пишете това Мики Маус Василе, за четвърти път го правим. Да, наистина. Е, гледам съм добър, познали са ми го, смятате. Но виж, монстра го нарисува, бе. Да, къде да знам, че рисувам? Мики Маус. Аз не мисля, че рисувам. Ей, за цили. Значи използвал си шаблон от точен кръг, за да излезеш от него! Оле, ме. Ми то се случва понякъде. Оле, нямам думи. Менче за вода. Мисля, че това знам, че това се е превърнал, ама... Какво е Менче Азан за ръка? Аз мисля, че не е някакъв друг вайб, ама не съм... Менче ти ли си? Аз се чуех по-направо! Сега то се нарисува плашна, не? Виж! А не? Брат... Диска... Кой? Дискорд! Виж си профилната в Дискорд, тихо! Ааа, оф, Дискорд... Виж Дискорд! Ехо! Много прочетах Дискалфа. Еми аз направих дискотека, брат. Виж, мен, че направил съм ти жена. Ще я вземеш ли? Ще си помисля. Що? Абе, виж, горе-долу си прилича на менко. Поне да беше сменил косата, обратно да е, нали? Айде, да, верно. Това първоначално беше замислено за пиратска шапка, ама... Аха. Стана, не знам. Синкит, монстър е хвърли се от някъде много високо. Моите яко. Добре, сега ако няма... Гареди дойде голям. Ето добре. Да, кой го направи голям? Голямо е, аха. Брат, това е ония, как беше? Флапджак! Да, от Флапджак кита, верно. Кита му е голям. Кита му е голям. Е, добре. Е, това... Това ми прилича на OnlyFans, брат! Защо? Замисли се, стигнахме обаче до синкет. Той го изкопирал от там и добавил опашка. О, не. Ето женското нещо. Да, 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 наочно го написах. Да видя какво ще направите. Козирог, тъна, тъна, стрел, тъна, тъна, лъв. Написа те, които знае просто. Да. Обича е направил такова колело на късмета с зоди. Не, така пише в Добре. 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 Изкарали сме го до края. Болеше ме. Е, браво бе, монстре! Ето! И той е гледал пишето, ба. Той е направил фигурки тази. Това е даже... Кой има? Аз не го знам много добре хороскоп. Е, това е. Да те застрелям, казахме една дума. Монстър енерджи. Брат, една дума да кажеш и то да напиши изречение. Стои, че зле съм се пресал. Имаш тяло плаш, май. Пак се позна. Монстъра пие монстъра. Еми, вижте, аз решим да го подобря малко и да го направя на плажа да пие монстъра. Не знаем какво е, брат. Мъж по чедър на плажа. Какво значи М? Монстър. Да, не, то мое значи и менко. Видеш, моето вече е топ. Верно, значи само краката му атакува ли сте изядени? Ръцете са му три мати по-големи. Виж, изядени са атакува и той просто избяга на плажа. Говорил на тренировки с фики. И сега вторият монстър. А сериозно ли е, пич? А, не. Чакай, защо? О, какъв то покемон, бе? Монстър! Това вече станал покемон. Еми... Толкова лесно е било. Това е било толкова лесно. Покемон топче. Не мога повярвам. И този го е направил, сипал си го, нали? Да. Не! Това е... Това е... Това съм на стрелбище, това мишената, бе.
А е мишена, наистина, къде да, е? Да, това е мишена, 100%. Еми, опитах се. Мисля, че видях обзитазът ще за днес. Добре, поне не съм толкова зле, колкото някои други хора. Ангеле. Аз предавам да пишем Вулткик за Ангел. Предавам едно време да влизах в училището. Айде, чао. Толкова ли беше? Направо ме боли душата от някои от нашите художници. Надявам се да сте се забавлявали. Ако е така, чупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао-чао и до утре.